Здравейте, здравейте, хора, добре дошли в, мисля, пети епизод на Outlast. Може би предпоследния или последния, не знам. Не знам колко му става до края на играта. Знам, че около 5-6 часа е, така че може би е предпоследния. Така, да видим как ще се развие днес играта. Надявам се да няма много брутални моменти, макар че колкото по-напред влизаме в играта... Колкото по-напред влизаме в играта, толкова по-страшно става. На къде е пътя? Чакай. Вау! Аз не дойдох ли от тука? Чакай малко, какво стана? Навънка ли трябва да излизам? Нямам бандаж. Нямам нищо. Вау, окей. Не знам на къде е. Remember that you can microphone. Аха, добре, добре. Окей, трябваше да слушаме с микрофон. Объркан съм, хора. Не знам на къде ходя. Но, зад мене... Тук има някакви вериги. Мен да се хилна. Мисля, че ме е много силен звука и направо ми дърмят ушите. Не знам дали на вас ви е силно. Машко намаля малко. Защото... Така. Anyway. Запродължаваме с играта сега. Къде трябва да отидем? Find the way to the mine. Все още сме на find the way to the mine. Къде ще е тая мина? Трябва да внимавам те да не ме видят. А, тук има хода. Окей. Тук е тъмно, нали? Окей, врата. Да не спи някой тук пак. Батерийка. Никой не спи добре. Войвай, къс се отръснах! Тъпа вирига! Тъпа вирига! Е, виригата ме уби. Аз хем са такова, ме хем са на конихо долу на веригата да не ме удари и пак ме удари направо главата ми замина. Добре. Окей, знаем какво да правим. Fuck you, boy! Да внимавам с това само. С тези неща, веригите. Тук вътре. Заключено. Защо е заключено? Това май е друга врата. Това май 100% е друга врата, да. What? Чакай, е. При малко тук беше отключено или това е просто... Това отворено ли? Не. Ха! Интересно. Две врати има и двете са заключени. Не видя на къде трябва да поема. О, чувам нещо. Аха, тая посока сме. Уху! Чух стрелата! При малко не помня къде бягах. А, да, точно така бягах. Окей. Сега сме от тук. Така. Сега сме от тук. С батерията не взех. Ако му пука за батерията? Една батерия по-малко. Няма да е края на света. Отем в мината, хора. Окей. А сега на къде? Аха. Ще трябва да презаредим. Воу. Само се надявам този да не мога цели оттам. Не, оттам фактически да не мога цели. Мисля, че тук ще съм сейф. Трябва да презаредим батерията. Нямам много батерии. Може би трябваше да взема оная. А, тук има една. Тук има една. Кой е този, са го застреляли? Окей, на къде е пътя? Ох, ко ме удари сега? Ау, кактуса. Разбира се, че кактуса ще ме удари. Много ясно. Уоу! Абе, откъде ма стрелят тия хора? Сейвинг, добре, защо ми пише сейвинг, всичко е наред. То се е като с aimbot с тези стрели. Не са ли чували за line of sight тази игра? О, не! Пак, натиснах съд твърде късно, Как му пана от палатката, бе, човек. Айде убей ма по-бързо. God damn it. От палатката ще ме хване. Жуто, саундтрака на тази игра е супер страшен. Този път няма да му дадем да ме хване. Така. Воу. Той е точно като aimbot с този лък. За него няма line of sight. От сега не може да ме стреля, маняка. I don't need more bandages. Колко бандажи имам? Уоу! Не, този няма да ме уби.
умира гнусен. Гнусен гнусар такъв. Те quick event от време дед ми ги показва с мишката или буквата С, трябва да съм готов винаги да ги нацъкам, не че умирам. Не го ли видя това човек? Вау, аз съм вече направо като размазан целия сране. Аре, пак ме фанаха. Какво ви хави, бе? Вау, ще ме заровят ли? Please don't! Нека са тия гнусари, бе. О, да. Ще ме зароят земята, хора. Отгоре ме фърлят... Не, още са ме почнали ме фърлят пясък. What? О, почнаха. Рип, и сега как ще се спася? What the fuck? Те ме зароиха. Или са в процес на заравяне, по-точно. Не знам, честно ви кажа. Айде, свършиме последната доза светлинка. Сега ще се събудя в училището 100%. Просто го усещам. Просто го усещам, че това просто всичко му е в мозъка. Е някакъв тотален изперка от тип. Дето заради тея католически работи в даскалото му съм промили мозъка най-вероятно. Или просто самия му мозък си работи по този начин. Ой! Воу! What? Нали ма заровиха уши? Нали уж ма заровиха? Какво имам на ръката? Часовник ли? Компас ли имам на ръката? Часовник ли? О, здравей! Теб-то познавам. Какво става, маняк? Къде трахвам, бай, бай? Ай, пак ли сме на траходя, бе? God damn it. Хиляда пъти тука ма разпъват на кръст, едно, друго. Не едно тука. Абе, той ще спрега да ма гони! Бегай! Абе, той се много бърз е. На четири крака е по-бърз от мене, what the fuck? Макса, чуваме други. Стейте ма намера. Ай, от така отдолу ще трябва. Здравей. Ох! Окей, той явно като маха с ръка и направо ми реже краката. Явно това прави маняка. О! Добре, значи оттам пробвахме. Ще пробвам да не тичам много. Да мога да съм се отпочнал. Аз след, че като го гледам, то си не ма гони. Его, още един отпреде. Аха. Да, като го гледам, то назад е така и се спират. Интересно. Макса. А, батерика. Дай ми я батерията. Айде взе от тук, мой. Айде да видим тук да няма нещо написано. Разбира се, че има. Така, някакви други лудници, да няма тук нещо. Батерия търси главно, макар че... Ала, аз съм една сурия батерия, сега съм занимавал с тези батерии. Окей, някой друг си поема боя, както усещам. Това бесило ли е? О, да, бесило е. О, да. О, да. Това малко го обесиха. Да видим какво ще кае нашия. She hanged herself before I could stop. Ah, she hanged herself. Or she didn't. No. Wait, not her. He. Fuck.
Какъв е тая? Нашия се... Взе той да се побърка вече. Пак мотивите за самоубийството от това с училището, където ги гледаш там лапито с бесенките и работите. Pig from the ledges. Окей. Мога да пиквам from the ledges. Добре, нагоре път, на тука път. Насякъде път. Outlast 2, boys. Уоу! Така. Може би ще трябва да скоча. Уоу! Пръста му се тикват. Абе, насякъде листи оставим за мен. Sorry, I had to take the rope from off this pulley because I needed to climb to heaven. Haha, if you that beat it, Ezekiel won't give you no more rope. You can't cut me down and take it back because I expected to be done with it. Окей. Някой се е самоубил отново. Накъде сме тук? Тая врата е затворена. Ага. Shit. I can't. A rope. I just need a rope. Ти много добре имаш нужда от въже, ама... Ама номер е, че въже няма, брат. Ага. Видяха ли ма сега или не ма видяха? Въжето на деца обеси. Търсим въже, бойс. Къде е възможно да има въже? Какво става, маняк? Чао, маняк! На къде бягаме, брато? Така... Това беше лоша идея да вляза в къщата, докато има някой вътре. Оф, така пак ще те отгани ти пъзели, къде трябва да внимавам да не ме убиват хиляда пъти. God damn it, окей. Сега ще мерим пътелчета и момичета. Няма да се преснявате. Пак не успях да прочета какво пише. Пак не успях да прочета какво пише. Аре, качи се тука! Бягай. Надей, зож замахвай, маняк. И ти не ми замахвай. Аре, бе! Насягаре демнат да ме хвана да е. Насягаре, аз хем го видях тоя снежурито се, пробвах да го джукна в ляво, но не успях. Насягаре демнат да ме пръснат от бой. God damn it. Сега ще се пробвам тоя снежурито да не ме види. Да, хост is ready. Аз съм хоста. Сега този не ме хване тука. Няма да ти дам да ме хванеш. Търсим въжето, въже. Въже отгоре трябва да скача. И да го взема. Бягай! Бягай! Аре, дай ми да мина! Као так. Прес ещо хил... Ей, на пътя ми ще застани же! Ах, че си гнусен. Never lucky. Добре, как да го джукна тос, като той ме е на пътя там? Ще намерим начин. Между другото, някой ме... Пребрил в предния епизод, когато съм казал, че 17 пъти ще ме отнеме да минувам на това място. И точно 17 пъти ме е отнело. Което е доста странно. Аре бе! Тук друг път има ли? Не! Сега момента е тише, дедунка! То си го джукнахме!
Вау! Как е толкова мощен нашия? Че да събори дървото. Сейвинг, супер. Щом е сейвинг, значи е супер. Значи нашия има дупки в ръцете, някакви два мизерни бандажа, обаче може чупи и гаските му икона. Гаските му икона може чупи. Бягай! Не искам занимавам с тея. Ало, пак ли той ме стреля? Стема на мира! Аре! Къде се затъковах? Заклещих. Ей, ще ме удари със стрелата ли? Поне знам, че този тук трябва да го джукна. Как винаги така се случват нещата? А, Томас Ева от тук къде взех. Супер. Окей. Ей, мамо. Тия самонасочваш и стрели! Fucking aimbots! Aimbotari! Cheats! Hackers! И най-различни други оправдания. Окей. Okay. Ае! Стига с тия самонасочки! Много макеф как и в тая игра. Принципно зомбите и такива не могат минават през прозорците, ама те тук са твърде умни. Окей. Те са самосочва, ще се стреля. Дед няма джукване просто. Направо не знам. Как ма знае, че съм тук сега? Без да се покажа. Без да се покажа! Директно се бях каширал. Окей, сега ще съм още по-кашон. Сега ще съм най-кашон кашона. Ето, аз се пълзя, аз съм като междутурка. Никой не ма знае, че съм тук сега. Абсолютно никой не ма вижда тук. И сега ще види, че пак ще кай... той е тук! Месаята! Спрете го! Окей, значи защо няма да потеглям от насам. Те си ма знаят къде съм предварително. Или просто трябва да изчакам да преминат. Try to guide you, but you are too stupid, too vain. Аре, тя свинера самаха да е. Дали ма видяха? И тя стоя там свинера. Защо ми се сменя музиката постоянно, бе? Остава маняк. Ай! Как свари ма удари, бе! Ай! Те са супер имбутърите! What the fuck? Няма тръгвам наляво, ще тръгна надясно този път. Воооо! И при малко как снях толкова напред без да ме убият. Ай, не мога целиха, супер. Аха, е от тук. Аха. Не! Fuck you! Макса! Fuck! Добре, значи отдясно пътя и ще видим дали мога да вляя в тая къща. Значи тия направо... Още не съм се показал и той вече е стрелнал натам. Окей, бойс. А тук не мога да ме оцелят. Тук има някой. А тук ме оцелиха. Аре, влизай отдолу!
Така, дали ма знае, че съм тук? Доста е шумно. Искам да отворя леко, е. Run, boys! О-о-о-о! Не, не мога цевай! Ай, откъде си ти, бе? Бързо, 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 почти стигнахме! Не мога бе, не мога бе, не мога бе, не мога бе! Плес, не мога бе! Плес, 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 плес! Йес! О-о-о! С тези са насочваш, ще стреля! Окей. Окей. Всички паднахме. Да видим какво ще стане сега. Окей, жив съм. Да фърлим една бандюга на ръката. Той бандаж са къса постоянно, затова тъй ста. Окей, да, но тук никой да не ме преследва. What? Това пък как стана? Maybe I could... What? Fuck. Какво се случва, бе? Защо има сняг тука? Защо съм на покрива на училището изведнъж, бе? Абе, тая игра какво има, бе? Потребители трябва да ходя? Къде трябва да ходя? Много бъркана игра, хора. Значи, че някой ме следва. Да се надявам, че никой не ме следва. Кръв. Това е тая кръв, е. Врата, врата. Кръв. Окей. Някой тук ще затвори тая врата, супер. Чудесно. Окей, сме обратно в училището. Кръв. Супер. Какво става, маняк? О, то сме гони, то сме гони! Окей. Джукнахме го. Фил джукт, мейт. Нещо спечи. О, отвънка съм. Шеди даки кус, маняки кус. То се преследва. Не, не ме преследва. Как го джукнах мощно? Но як. Верен, къде пътя сега копише? Имам ли футиш да гледам? Не. Не знам, ама нашия объркан. Аз съм объркан, всички сме объркани. Всички живеем в един объркан свят на объркани хора. Уу, екс. Уу, там е бележка. Значи мога да вляза вътре някакс. Да намерим начин да влезем вътре. Най-вероятно е от тук. What? Е така. Заеднъж пътчета за надолу. Поне батерийка взех. И вратата е затворена. И кога тук дойдох за... За една шиба на батерия. Супер. Блокт. Ти си блокт, бе. Струваш се една батерия, една батерия. Кой те да? It's something. Окей, за сега този епизод дори добре. Не съм фейлвал някъде твърде много пъти. Стабилно малко пъти съм фейлвал, което е чудесно. Обаче, на къде е пътя сега? Идея си нямам. Това не мога да отворя. А, мога. Трябва да видя още, за още такива дали съм изтървал. И тук дали ще има... Нещо или... Аха, този път би трябвало да има нещо вече. Това изглежда като друго място.
super jealous. Защо се сменя музиката? О, батерика. Thank you very much. Това пари ли са? Не. Мляко. Е, вътре сме вече. Чакай, тук видях бележка. Да прочетем какво пише на тая бележка. Don't tell... Не, не знам какво пише. Do not let me go. Oh, do not let me go. Точките, don't let me go. Това означава don't let me go. Точките са като празно пространство. Don't let me go. Окей. Уоу! Уоу! What the fuck? Jessica! Come here. Jess! Hey! Quick! На къде е пътя? Не, пак съм на това гадното място. Не знам на къде да ходя. Jessica! Can you hear me? Вау, това е доста тъмно място. Къде си, Джесика? I'm coming to save you. Джесика! Насам ли е пътя? Явно не. Добре, къде е тая? Джесика! Please. Show yourself. I'm begging you. Моя се измори, смятай. Спирам да ти чум. The day is on, God of Sun. А, не чуто се въртя в кръга е. I need not fear. If thou were near. Thou art my savior, kind and dear. Quick, is? The day is done. Oh God, the sun, look down upon thy little one. O light of light, keep me this night, and shed on me presence bright. Чакай. Near. Thou art my savior, Трябва kind стука. And dear. Quick, the day is done. Oh God, the sun, look down upon thy little one. Вей. Light of light. Keep me this night. Къде си? My presence bright. I need not fear. If thou were near. This way, Blake. Jess, are you there? Идвам. Оо! Вау! Мислиш, че я спасих? Не съм сигурен. Кой стана? Събуди се, маняк. Ехо. Ехо. А, чакай. Окей. Вече сме в пещерата. Поне той е със самонасочен, че се стреля, но да се надявам, че няма гума вече. Сега къде трябва ходя? I can still find my way to the mine. Bots and trenches. Интересно ми е това, ако са реплени наобратно, дали не аз че нещо ми се струва като ревърснат спич. Би било интересно да знам. Така... Lake. Get to the other side of the lake. Let's get to the other side of the lake. The lake. Батериите яко свършват, обаче нещо доста бързичко. Някакъв човек тук що влезе в езерото. Заключено. Дали няма прозорец? Ти отключен ли се? Защо се заключват и вратите, момчета, хайд? Окей.
Аха, ето път. Така нещо ли няма за обиране? Минахме от тази страна, тук има лодка. Лодката ли трябва да взема? Не ми се вярва. А, аз не дойдох ли от тук? Не, не мисля, че дойдох от тук. Не си спомням да съм минавал по такива високи места. What? Къде отидахме? А, тая игра много странна стана. Аз вече съм супер объркан, хора. Умрях ли? Вау, готин джамп. Тук трябва да скоча, ама на къде? Отсреща трябва да скоча. Не успява да скоча първи път. Втория път го скочих. Тук е някакъв фенер. Моята сянка. Поне си виждам краката. В повечето игри като големите надолу не си виждат краката. Хора тичат. Малко се притеснявам тук. Лешка. If you find this, head straight back to the temple gate and tell Papa not there is horror and torment here. That test even my faith in God. Man alone cannot face it. The enemy waits in the darkness here. God save my soul and yours. Окей. Okay. Значи тук трябва да сме на светло, така, което разбирам аз. Това не е ли мандашче? Не. Тук мога да вляза и в тая къща. Бандашче носим. Да си имам. Мога да затворя вратата. Какво пише? Find a way to cross the lake. Raft. That could get me across. Айде на рафта! Let's go! Ще пуваме сега и ще почна да го стрелят пак, 100%. Шалело! Use V to pad inside street, аха. Аре, тако е мой. Вау, колко сме бавни. Къде трябва ти да? Много умно. Сега ако посредата някакво чудовище не мъза хайп пак, на. Ай, може ли да съм малко по-бърз, а? Да помпя ли трябва? Какво да правя? Аз съм задържал напред. Едва съм мърдаме. Трябва тя да отсреща сигурно. Нашия с коя ръка държи гребото и с коя ръка държи камерата, не ми е ясно. Вау, изведнъж всичко стана тъмно. Нищо не виждам. На къде е пътя? Каква е тази мъгла? Чух някой друг да пляска във водата, но от Cool Boys. Не знам на къде отивам, честно се кажа. Само знам, че чувам нещо. Бях прав, че някой чудовище ще излезе. Уоу! Това са риби, които умират. Да, както ви казах в началото на играта. Рибата, дето умря, също е сега ако завали червен дъжд. Е ясно просто. Уоу! Какви бяха другите такова на апокалипсиса? Първородните синове умираха.
скакалците, умрелите риби, червения дъжд, имаше още няколко. Реките станаха червени, нещо такова. Ама къде е? Натам ли е пътя? Не! Удавиха ли ма? Какво стана? Или просто ме извариха на повърхността? Да съм... А, мъртъв съм е. Ага, трябва ти да това. Уоу! Кво си ти бе? Аре! Аре, качи се на... Окей. Окей. Обратно на... На рафта сме. Севинг. Почистинахме. Ще тази игра е толкова тъмна и крипи. Така на капка вода. Ай, гребе мой. Това едва мърда е човек. Да бяха направили този рафт, малко по-бързо се движи, а. Почистинахме до камъните, което е добре. Така. Сега тук някъде трябва да костирам ли? Да премина ли трябва само? Това вече стана като рекичка това езеро. Ето тук не е ли повърхността? Не може да сляза тук? Просто трябва да продължавам по течението май. Както гледам. Да. Само да не му се чупи рафта, че... И кога е ползвал този рафт за пътуване през тези рекички? Много... Много приятно си ми го бяха оставили точно за да се мина по него. О, взема течението тук. Засилихме се! Бам! Колко пъти е? Съсети же! О, нямам гребо вече! Окей. Хай, имам гребо. Имам гребо, хора. Дай ще взем малко бързо гребеле. Ще я спасим, спокойно тези хора. Няма как да не я спасим. Because God said she had to die. The heretics, they want her to have the baby. Объркан съм. By God. What will they do when there's no baby? I have to... Jesus. Lynn. I'm coming. Аз ще трябва да я направят беби. Това ме ще предвид маняка. Ако няма беби, ще трябва да я направят беби. Not fun enough, boys and girls. Кажа още един път Boys and Girls, този епизод ще ме е за 98 път. Anyway! Какво му се е случило на тази? Какво фърлиха? По мен ли стрелят? Какво фърлят, бе? Това са хора, бе. Това са обгорели хора, бе. Това са хора забучени на кол, бе. What the fuck? Защо винаги на мен е такива гнусни работи? И още един тук жив. Умрял даже. Жив умрял. Айде писна ми това с този сал, бе. Половин час гребем тук. Кът някакви... Майна там свети, майна там трябва хоря. Някакви... Аз от този езеро не знам къде има за карама.
Тя явно е доста голямо. О, трябваше да снимам сигурно на заре. Доста голямо това. Мога да се презаредя, а не, не мога. Базата ми е доста голяма. Какво ма сейва постоянно, все едно. Все едно е трябвало да умирам тук, че ма сейва. О, взехме се да се засилваме, супер. Течението почна да. Не, не, наляво е. Ай, какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Е, откъл долу? Не, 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 не. Чупи се лодката, хора. Йей, слядахме накрая. От чубаната лодка. Пи малко вода, се съвземеш. И тая камера няма изтърване. Къде е рафта? Не го виждаме. Какво стана? Подавих ли се? Вау. Яко удавен. I'm still not dead. Okay, the raft couldn't have gone far. There, the raft. Къде? Across. Аха, видях го рафта. Аз се метнах просто. Аре, движи се, едва съм мърдаш, бе. Риби набучени на колове. Рафта ме е там. Окей, това е брутално вече. Толкова много хора набучени на шишове. Какво ли ще каже нашия... Аааа, тук някой... Трепан. Айден, какво ще каже? Рип. Това са скакалци, мухи. Така, да видим на къде е пътя от тук. Айде бута е! Тъпото дърво! Ще минем от среща. И сега този ма стреля с една страна. Пум! Сама сочка. Папиш тука. Love set us free. Окей, още обесени хора. Приятно, бих казал, ама друг път. Окей. Бързо на рафта! Аре, мой. Пръчката къде е? Бързо, че идва две! Как се появяват тези хора? Зад мене ли са? Не мога да преценя какво се случва в момента. Продължаваме по тая река, безкрайна, гадна, долна река. Имам чувство, че сме близо към края на играта, между другото. Не съм много сигурен. Колко остава още. От това не минах ли по него аз? 100% ще трябва да се справи да минавам по тези пътчета после. Вау, този рафт е толкова нестабилен. И това нощно виждане, нищо не се вижда заради мъглата. Доста, доста дразнещо. Дясно завиве! Следваме течението. Вторият бяга горе. Вече са апгрейдали бягат с факли. Да виждат тъмното. Сейвинг за пореден път. Уоу! Чай се, ще ми се щупи рафта пак. Интересно ме дали има някакви пътчета на... Оу! Оу!
Рипрафт! Половината рафт сме се щупи. Останахме... Карай, сега е по-маневрен. По-маневрен е вече. Супер. Как ми... стигнахме до мината. Да се надяваме, че... Ау, не са спали от месец. Защо така? Нещо май не са в добри отношения. Интересно. Може нещо отношенията им да не са много добри. Но това не означава, че не трябва да спасим жената. После ще направим дете, не е проблем. Така, ай, газа е. Окей, нещо ма се бори от това, както винаги. И просто се умрях. Чиста работа да служа. The Gospel of Not. Добре, на къде трябва мина? Ето го пътя. Колко ма гонят? Защо имат кони в главата те? О, какъв е този език, бе? Кво се случва, пак, бе? Къде съм? Даскалото сме отново, добре. В... Уху! Аре, бе! Мадърфакър. Санава бич. Айде тичай. Аз съм под водата май някъде. Добре, на къде трябва ходя? Ха. Трябва нататък, сега ще трябва нататък. Да видя дали нататък няма нещо. А, то сме гоне. Виж го, е! Добре, той ма настига. Почти ма стигна. Ага. Бързо излизай. Гадния басейн. Добре. Взяхме от гадния басейн. Чудовището го няма. Отсреща имаме врата. Гаден мръсен басейн. Сент Сибил Хай Скул. Мъжките или женските туалетни да вляза? Някой там ги ползва. Е, мъжките. Мъжките мога да се крия. Добре да го знам. Към врата. Която няма да се отвори, разбира се. Това са обликални и бани. Кой се къпи тука? Уооооо! Казах ви за крафта, нали? Пак нещо се чува. Кой е думка? Моля да се ударя на душ. Оооо, шалала, шалала. Така, нека се махаме от тука. Кой идва? Кой идва? Аз съм лошия, бе! Кой е лошия, бе? Не мога да разбира дали аз съм лошия или не съм лошия. Не знам какво се случва в тази игра. Всичко е много бъркано, бе, хора. Мъчва се, че аз съм лошия или... Или аз съм мъча да спася тази деца. Беси най-вероятно. Тая е Джесика. Кой идва? Чудовището ли идва? Локт. Фарей. High Schools. Exploring Path of Joy. Това не е ли място, където бях? Какво става, маняк? Иска да прочета какво пише там. Уоу! Jump. Как ме върна назад? Аре, отваряй се.
Тая ще се отваря. О, автоматично отваряне на врати. Супер. Любимото ми. Имат са сензори такива. Като се приближа, хоп, се отварят. А тука на къде? През тази дупче са ли ще мине малката? Така. Сега. Отново карта. Часа е вече 10:38 някъде. 10:40 отива. Тук не знам на къде трябва ходя. Затворено. Прозорци. Това тук че дължат на следващия, но... А, това отгоре в физкултурния сон не бяхме. Окей. О, супер! Кръв навсякъде. Любимото ми. Опен. Статуи тук, лудници. What the fuck? Това са точно такова на апокалипсиса 7-те неща, които се случват. Аз съм учил, ти помогна, бе. Аз съм учил, ти помогна, бе, момиче. Не знам дали бягаш от мен. И аз не знам какво се случва. Просто съм учил да те спася. Супер странната игра. God damn it. И съм отново. Бе, валит кърва в дъжд. А още началото бях прав за тези, за това, бе. За тези пророчествата. Е, ця върви кърва в дъжд. Нека да не какво ще каже нашия маняк за кървавия дъжд. Може би е всичко в главата му. Raining blood. Raining blood, да. Много яка албум на Slayer. No. Just I try not to step in the blood because I didn't want to leave tracks. Какво трябва да направим? The mine entrance is usually on the top floor. Top floor. Окей. Врата. Тук пак ще бъда убиван 1000 пъти. 100%. Просто го предчувствам. What the fuck? Това беше в ухото ми направо. Кобърнати кръстове, хора запечатани. What the hell? Това се е точно като един ад. Абе аз не съм умрал, съм фада просто. И това на някое изпитание в фада. Много е вероятно. Много е вероятно да е така, хора. Много е вероятно и това да е така. Къде отиваме? Може да се изморя, тича. Става, брат, жив ли си? Не си много жив. И ти не си много жив. Нещо ме преследва. Само това искам да кажа. Не знам какво ме преследва. Но знам, че ми свършва батерията на... А, отваряй се! Нещо ме преследва. И наистина... Не искам да разбера! Какво ме... А, това са одобрите ме. Wait, Lynn? Have you seen her? They killed us. The lucky ones they killed. Get out. We have to leave. We have to go. Okay, let's go, let's go. Къде трябва да ходим обаче? Уау, пак съм в даското. Хора, мисля тук да спрем с епизода. И следващия епизод да довършим играта. Понеже мисля, че следващия епизод ще е финалния. Ако ви е харесало това видео, струшете лайк бутона и ще се видим отново в следващия епизод. Аз бях Диори.